десерт, 2 капки боза. Най-новия водещ на Нова телевизия. Водещият на острова на изкушението. Витомир Сарайванов! Имаме информация, че Витомир Сарайванов е бил поканен да се снима в 4-та част на Властелин на пръстените. Но той гордо е отказал заради ангажимента си в островът на изкушение. Явно предложението не е било достатъчно изкусително.